Валентин Лазаров, председател на управителния съвет на Националната асоциация на общинските служители в България, гост в студиото тази вечер. Здравейте и добре дошъл, господин Лазаров. Здравейте. А поводът е провелата се днес в Сливен кръгла маса на тема превенция на насилието в рамките на проекта Разруши мълчанието. Кой и как ще руши мълчание и мълчание на каква тема ще разберем в следващите няколко минути. Срещата днес в Сливен по проекта Разруши мълчанието се провежда за втори път. Първата бе през октомври миналата година. Представители на общинска администрация Сливен и на община Сливен, работещи по този проект, редовните зрители на нашето предаване се спомнят, бяха тогава гости в Акценти. Какво се случва няколко месеца по-късно? Как върви рушенето на това мълчание? Господин Лазаров, да започнем с това, че днешната кръгла маса, днешния форум, започна доста ефектно и неординарно, бих казала с представянето на фланелки, тишъртки, изрисувани от деца. Кажете Точно ни повече така за тази идея. Това е нашата идея и нашата иновация, не само в този проект, а изобщо по отношение на кампанията срещу насилието, тъй като чрез арт изразяване от деца, от техни родители, разбира се, които са помогнали, то си личи на някои от тениските. Намесата на родителите. Да, има и намеса, личи си по-професионално направени, но като цяло си личи детския почерк. По този начин искаме чрез изкуството да се противопоставим от една страна на мълчанието по темата и от друга страна да се дискутира в училище, в обществото по темата домашно насилие, насилие основано на полов признак и насилие в училище, което е изключително обезпокояващо през последните месеци и година, мога да кажа. Да обобщим, вие ще рушите мълчание и рушите от октомври насам в Сливен поне мълчание именно на тема насилие, домашно насилие, насилие над жени, над деца. Как върви този процес? Защото подобно с темата, примерно за трафика на хора или разпространението и употребата на наркотици, това са едни язви в обществото, за които уж се знае, уж които не са тайна, а в същото време няма достатъчно обратна информация, не се срещаме и все още всички тези засегнати се срамуват, се страхуват да кажат да, за съжаление, аз пострадах, аз съм жертва. Точно така. Проблемите са много общи и близки, бих казал, защото и в единия и в другия случай и жертвата и насилника живеят в известна хармония. Те са вкъщи, напасват се характерите им, децата, които са наблюдатели на насилието, и те започват да свикват, което е много страшно, защото им се отразява на тях, на тяхното поведение, и като цяло информацията остава вкъщи или в затворен кръг, или в ромските махали, например. Не излиза навън. А без да излезе информацията, без институциите да са запознати с проблема, те няма как да заработят. Няма как на тези жертви да им бъде помогнато. Ако не е известно факта, ако не е известен, дали те самите да подадат сигнал, дали близки роднини, наблюдатели на агресия, на насилие, да подадат сигнал също до институциите. Това са начините. Или пък, например, ще дам примери, които вече са много актуални от нашите дискусии, включително и в Сливен днес, наблюдение на учители в детската градина още. Малки деца, които почват да проявяват своя буен нрав, характер и преминават в отявлено насилие спрямо своите другарчета на своята възраст, спрямо по-големи. И чрез наблюдението върху тези деца, учителите и директорите на детските градини, психолози в голямата си част, педагози, правят изводи, че има някакъв проблем с това дете. Дали е само буйно, или пък е свидетел на насилие в къщи. Той започва да се замислят от какво е продиктувано и провокирано това поведение, тази агресия от толкова малко дете. Точно така. И чрез това наблюдение се стига в повечето случаи до факти, те разнищват ситуациите и случаите. Предполага се, че те разговарят с родители, точно с майки, така, бащи. Да. И примерно идва родителя, който страшно агресивен спрямо учителите. Ето го примера. Ето го, да, детето защо се държи така, то наподобява поведението на баща си.
Стига се до там, че родителите не разбират, че изобщо има проблем с поведението на детето. А ако трябва да се върнем на изрисуваните фланелки, всъщност какви деца са рисували върху тях и какво са рисували? Това дали са деца, които са претърпели насилие или са били свидетели на такова насилие, и рисуването върху фланелката е израз по някакъв начин да прочистят съзнанието си? Нашата цел не беше да делим децата на насилници и потърпевши. Ние го направихме като кампания и започна, въпреки че го бяхме планирали в нашия проект, но изместихме малко акцента и в самото начало, когато започна кампанията с тениските, започна в едно столично училище и се получи една масовост. Буквално всички класове в училището, всички деца имаха желание да напишат, да нарисуват нещо. И това стана много добре, много така възторжено и ние го приехме, защото те, работейки по темата, обсъждайки я вкъщи, ефекта вече се беше случил още преди да започне. Така че ние не сме се стремяли и не сме акцентирали дали върху жертви на насилие или насилници. Аз съм убеден, че между тези деца, които са нарисували, има и такива, които 100% са се замислили, защо аз проявявам насилие, например. Също в неделю... Буквално са осмислили действията точно, си. Точно, така и проблема. Ето, примерно, миналата седмица в неделю ми споделиха учители също от детска градина, че според децата, когато са дискутирали проблема и темата по време на този тип изрисуване, също под формата на дискусии, както тук в Сливен са се провели в няколко училища вече, е станало ясно за децата, че дори само вербалното отношение на агресия, това също е насилие и оттам се тръгва. И те за това не са си давали сметка, че това е първата форма на насилие. Добре, нека да кажем как проектът и днешната кръгла маса в Сливен ще разрушат това мълчание. Как от теория, от думи, от диалог между някакви събрани на едно място, ще се стигне до практическо разрешаване на този проблем? Ние вече виждаме резултати. Не са такива, които би трябвало да бъдат, но дори малката стъпка е правилната стъпка. Ще дам конкретни примери от нашата работа през тези няколко месеца. Искам да кажа, че от началото на септември се изпълнява проекта и ще приключи края на май месец, т.е. за един кратък период от време, и е проектът само ангажиран с провеждането на кампании под различни форми. А формите са тази кръгла маса, за която споменахте, арт-експозицията, която видяхте също днес, обученията, които минаха, и сега заключителната кръгла маса, която ще бъде следващия месец, средата на май. Целта на проекта е да се говори по темата, да се разрушават табутата, да се дава повече сила в жертвите и увереност, те действително да споделят проблема си. Както казах, без да бъде споделен, няма как да се справим. Казвате, целта на проекта е да се говори по темата. Кой обаче говори по тая тема? Защото според мен би трябвало да говорят и да се включат в този дебат, тази дискусия максимално много хора. Направленията са няколко. Едното направление е по темата да се говори и не само да се говори, а да работят в взаимодействие институциите. Това е първият акцент. Тези институции, които съществуват, ние ги знаем, в многото случаи те не работят добре помежду си. Или не се познават, или голямо текучество на хора, или субективния фактор, който безспорно го има, гледат през пръсти на проблема. Тоест, вие искате да подобрите, да го кажа малко по-сложно, между институционалния диалог. Взаимодействието между институциите по този проблем. Това е на първо място. На второ място, както казах, жертвите да се почувстват уверени от това, че им се обръща внимание, да получат сила, подкрепа, дали чрез обществото, това, че се дискутира по темата, дали чрез медиите, че отразяват темата и постоянно се говори, дали чрез арт-експозицията, която правим успешно в цялата страна, те да получат тази увереност да споделят проблема си. Това е второто направление. Третото направление е в лицето на медиите, както и вие днес заедно правим, по темата да се стига до максимален кръг зрители, участници, всеки един да се замисли и да си даде сметка, че този проблем сам по себе си няма как да се реши.
трябва в различни посоки да се работи, което всичко е много индивидуално. Ние не можем да дадем една рецепта, но най-малкото е, че жертвата трябва да знае, че има права, че институциите са ангажирани да работят и то много стриктно. Има закон, който е добре написан и се спазва, полицията се намесва задължително, а там, където пък става дума за деца, там нещата са много по-строги и много по-спешни. За да бъдем максимално полезни и конкретни, нека да кажем в този момент кой би могъл да се припознае като жертва на насилие и когато събере смелост, към кого трябва да се обърне? Най-директният начин и път е към органите на реда, към полицията. Когато става дума за физическо насилие, задължително, там се издава и забранителна заповед, там се извежда лицето, може в кризисен център, в защитено жилище. Институциите се задвижват, така да се каже. Започват да работят и нещата са много стриктни, с срокове, в съда се влиза по бърза процедура, не се чака дългата процедура на наказателния кодекс. И най-важното, на което отново ще кажа, трябва да акцентираме, да насочим вниманието на нашите зрители е това. Никой да не казва, това се случи един път, няма да се случва повече. По-добре да го забравя или няма да му обърна внимание. Изобщо никакви форми на неглижиране. Точно така. Защото процеса се задълбочава. Ние сме свидетели, че едно лице, когато е агресивно, когато е насилник или пък буйства на улицата, ако получи чувство за безнаказаност, както в големия брой случаи наблюдаваме, следващия път е още по-убедително в своите проявления, негативни проявления. Затова не трябва да се неглижира проблема, трябва в зародиш и институциите са тези, които оказват първа помощ и са тези, които са оторизирани съгласно закона да се намесят. В рамките на този проект "Разруши мълчанието", разбирам аз, вие използвате или се придържате към норвежкия опит. Защо пада избора ви именно на опита на Норвегия? Да разбирам ли, че намирате някакво сходство в народопсихологията на българи и на норвежци, въпреки че за мен няма такова? И според мен няма. Да. Причините са две и са обясними. Първо, проектът, който изпълняваме, е по норвежки финансов механизъм. И една от възможностите беше ние, кандидатствайки, да имаме партньор от Норвегия или да нямаме такъв. Ние избрахме да имаме, свързахме се с сродна организация, макар че тя има малко по-друг спектър на действие. Те са медийна група, млади хора, които правят медийни кампании. И техният опит е точно в тази област. Как, с какви средства, по какъв начин, заинтригуващо за масата, за аудиторията, да се прави кампания в различните области, в случая кампании срещу домашното насилие. Така че норвежки опит е само в тази посока, не в работата с насилниците и с жертвите, защото това не беше и целта на нашия проект, а единствено в това как посланието да достигне. Точно така. С какви форми и средства посланието да достигне и да направи впечатление. Тук обаче бих казала, аз има също един много важен момент. Това послание спрямо това, за кого е предназначено то, също трябва да бъде изготвено и предложено по различен начин. Абсолютно. Съобразено с аудиторията. Mm-hmm. Примерно, ще дам случай, както тук в вашия квартал, с преобладаващо ромско население. Подходът е един. Квартал Надежда. Както сме провели подобни срещи, разговори, дискусии, подходът е един. Ние по други проекти също сме работили с ромска общност и знам как се работи. Много по-различно, отколкото с другите общности. С малки деца се работи по трети начин. Така че действително подходът е различен, както и подходът спрямо жертвите и насилниците е различен. Там няма универсална формула, всяка съдба е индивидуална, всеки проблем е различен и хората, които работят с тях, трябва да подхождат строго индивидуално и целеустремено, а не по някакъв шаблон. Добре, работейки до този момент от септември до днес, до април, така изградихте ли си вече някаква картина? Как изглежда ситуацията в тази посока в страната? Да, като цяло мога да кажа, за съжаление, че много нараства агресия в училище. И това беше една от причините ние да променим акцента на проекта
и да наблегнем много на насилието сред деца и насилието в училище. Също много голям проблем се оказва напоследък насилието от млади хора, деца и младежи спрямо възрастните баба и дядо. И то в преобладаващите случаи, когато родителите са извън страната на работа. Т.е. дето се казва родните баба и дядо, тези, които ги тези, отглеждат. Които ги отглеждат, точно така, но спрямо които те имат по-различно отношение, неглижирано, не ги възприемат сериозно, същевременно идват пари от чужбина, майката и бащата пращат пари, децата са задоволени и те с тази си задоволеност финансово и икономическа се чувстват още по-силни и безконтролни. И насилието и агресията спрямо от техните възрастни баба и дядо. Например, това е един много очевиден пример и то за по-малките населени места, където е и патриархално обществото. Да. Примерно такъв случай беше споменат и то масово в Неделино, в Гоце Делчев. А иначе като цяло мога да кажа, че през тези няколко месеца трябва да споменем, че имаше смяна и на голяма част на кметовете в България, но като цяло има раздвижване по отношение на това, че в по-малките населени места, там където нямаше изградени центрове за закрила, кризисни центрове, така наречени, вече има амбицията на кметовете да са такива. Това е една от стъпките, тъй като жертвата се чувства беззащитна, ако няма къде да бъде изведена. Нейният проблем на първо време е, че тя трябва да... тогава се задава въпроса на кого да звъни и защо да търся помощ, като никой няма да ме приюти и да ме защити. Точно така, като трябва да се върне пак при насилника. Дори да го извикат и да го предупредят. Така че това е много силен ход с възможността да има кризисни центрове, изнесени жилища, в които жертвата дори само за една седмица да бъде изведена извън колкото дето се казва, докато се поуспокоят страстите. Проекта, казахте, вие приключва през май. Нормално е и редно да очакваме от всеки един проект някаква устойчивост. Как ще се случи това в този случай? Сега тази устойчивост вече се наблюдава и то се случи с масовото участие на деца в отношение на изрисуването на тениски. Стана така, че в градове, в които ние не сме ги планирали, тъй като само 10 града, 10 общини участват в проекта, наблюдавайки, бидейки свидетели, че правим подобно нещо в дадено населено място, например, онзи ден в Стара Загора, дойде един човек, една представителка на общината от Ботевград и каза: вие няма ли да идвате в Ботевград? И дори ни покани на 1 юни, Деня на детето, с нашата арт-експозиция да отидем и да посетим извън нашия проект община Ботевград. Също тази идея с тениските, защото тя е много идейна и иновативна, да я продължим и следващата година извън рамките на проекта. То не иска нищо, не иска нито средства, нито кой знае колко време. Това е един заразителен почин, който децата спокойно следващата година отново може да направят. Третото нещо, което сега ще реализираме, тъй като ви казах, че голямата част от тениските са направени в София в едно училище, от тях тръгна идеята от самите деца и родители в края на учебната година да направят благотворителен търг за тези тениски. Който иска, на каквато цена иска, да закупи тениска и с средствата ще отидат за нуждите на дете или деца от самото училище. Здравословни причини или социални. Те ще решат. Ето виждате как една идея, една кампания прераства и минава в друга. Ето това е устойчивостта на проекта. Да, и да си пожелаем повече превентивна работа, за да не се стига изобщо до каквито и да било форми на насилие. Точно така. Благодаря ви много. Реклами и продължаваме.